Това предаване се излъчва с помощта на Genesis Nutrition, хранителни добавки от САЩ, Cevex Pharma, Vega Star, Commando, охрана и сигурност, KNB Клима, VIP Fashion Group, Международна асоциация на блондинките, Naturpharma, немско качество за вашето здраве, Variform, високотехнологични изолационни системи от САЩ. Добре дошли в виртуалния свят на фитнес мафията. Не случайно повечето от водещите на предаването Фитнес Мания са блондинки. Аз бях Кирил Вълчев и съм Кирил Вълчев. Вие гледате предаването Фитнес Мания. Който не знае руски да гледа предаването Фитнес Мания и шоуто, което ви предстои. Седмица на блондинките. Една интересна, една страхотна, една уникална идея на жените с руси коси. Като бивш русофоб и настоящ русофил, искам да ви кажа, че руската душа, руската широчина на мислене, на възприятие, на чувства, няма равна никъде по света. Единствено сърбите с 100 года се приближават до руското усещане за живота. Шефката на организацията на блондинките в международен мащаб е също дама от Русия. Тя работи мащабно, работи с най-красивите хора в България, с най-красивите хора в света и успя да привлече интересни гости на това голямо събитие в град Пловдив. It's a cold ass fashion, wolves have stole my passion. It's an everlasting, it's a ghetto blasting. I'll be weather wheel, let my thunder peel. Made an effort to get just what I deserve. I got it all mashed out, got facts about. She was jumping around, she got another coming down. In the thick and the thin, I couldn't find it again. No!
Уважаемые дамы и господа, говорит и показывает Москва. Ама това беше танц Копа Кабана на прекрасните момичета от балета Пантера. И сега всички очаквайте какво ще стане. А знаете какво ще стане на тази сцена? На тази сцена ще поканя най-красивите блондинки в света, защото те за днеска блондинки при нас на гости. Анджи, моля те, Анджи, покажи се! Ето нашата великолепна блондинка, която ще бъде с нас на сцената днеска. Здравейте, добър вечер на всички. Здравей, Оля. Здравей, Анджи, с червена рокля. Ние сме наговорили, с дрес-кода е спазен, заповядай едно розово цвете. Благодаря ти. А имаме още една прекрасна блондинка. И тя е Денис Димитрова, който е нашата рекламно лице. И тя е с една червена рокля. И аз съм с една червена рокля. Имахме една реплика в зала, че розово, после става червено. И така, най-известната блондинка в света тая година е Марика, нашата любима, която днеска е на гости при нас. Моля, силни аплодисменти, защото имаме на гости Мисис Свят 2008. Най-уникално момиче. Добре. Ама, огледайте се наоколо, забравих ли съм някаква блондинка? Естествено съм забрала, защото имам една блондинка. Меги Савола! Давайте, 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 сега ще видите най-известните блондинки в България, които посетили нашето мероприятие. Да знаете, на маса номер 9 седят най-красивите блондинки в Пловдив и аз не знам имената, защото тя са тайни. Освен Маргарита Вихнева, всичко знае какво седи и кой седи на тая маса. Уважаеми дами и господа, Елена, мис лято 2007. Заповядайте и след това е страхотно защемитяващо излизане на балета Пантера. На нашите най-красивите блондинки върви една блондинка в червено и пей за вас специално. Блондинка или блонди произхожда